Уважаеми зрители, продължаваме с следващия наш гост. Това е маестро Йордан Дремов, диригент на дамски туристически хор Божур при туристическото дружество Камъка, Горна Оряховица. Добро утро и добре дошли. Радвам се много, че сте ни на гости. Пред мен са всичките или поне част от постиженията, които така сте с които сте зарадвали горнооряховската публика, изобщо публиката и признанието за това, което сте правили през последните 21 години, ви казахте в предварителния разговор. Какво и по какъв начин всъщност отбелязахте вие 30 години от създаването на туристическия хор Божур? Да започнем така нашия разговор. Добро утро на вас и на вашите зрители. 30 годишнията отбелязахме с един тържествен концерт в залата на читалище Напредък Горна Оряховица, в който освен нас участваха и наши приятели от Казанлък, от София хор Планинарска песен, които са основатели на това туристическо движение, туристическата песен. Участваха и нашите най-големи приятели от туристическия хор Елилайс при дружество Трапеица Велико Търново, с които поддържаме така много в тесни връзки и заедно по договорка участваме във всички празници, които са в Горна Оряховица и в Велико Търново. Концертът много как премина? Какъв интереса беше? При пълнен салон на читалището и на другия ден продължи с традиционният песенен празник, който ежегодно го провеждаме на Божур поляна край Горна Оряховица. Там вече се събраха 11 туристически хора от цяла България. Едно непринудено надпяване, така всеки показва какво е направил през изминалото време. Звучаха само туристически песни. Времето беше чудесно, за разлика от последните дни, и просто празника стана истински туристически празник с огньовете, с скарите. Както се трябва, както да се каже. Трябва, точно. Добре. Какво се променяше за тези 21 години, откакто сте вие диригент на хора, в, как да кажа, репертуара, в участията, поканите, къде бяха вашите изяви? Как се променяше хоровото изкуство? Какъв е състава на хора? В смисъл от колко души се състои, колко дами? Състава от 30 жени. 30. Така се поддържа, това е... Нямаме повече костюми. Нямате повече 30 костюми. Това е максимум, което можем да поддържаме. Тук искам да благодаря на всичките тези жени. Самодейки, които те са една особена категория хора, при които духовното е надделяло над материалното. Те имат нужда да се занимават с нещо извън кухнята, да дават нещо, което е вътре в тях. То трябва да излезе. Аз ще ги покажа тук на книжката, която сте издали. Нещо, което е повече. Имам 4, които са от основание на хора. 30 години, всеки вторник в 17:30 да бъдеш на определено място и да пееш. Това не е малко. Това заслужава адмирации. Независимо от състояние, здрав, болен са там. Да, аз не бих станал самодеец, като знам какво е. Да. И това са... Искам от екрана на вашата телевизия да изразя благодарност. Какъв е репертуара? Репертуара ние в момента поддържаме около 40 песни. Да, 40 песни. Всички от тях са на туристическа тематика, но тя е малко в по-широк аспект. Значи това са песни за природата, за красотите на България, за опазване на околна среда. Тук всички аспекти на туризма влизат. И се приемат така по време на нашите концерти от по-млади хора. Адмирират, правят впечатления. Сега сме се заели с една
много трудна задача, която до края на годината мисля, че ще излезе, да поставим едно класическо произведение на Штраус, на хубавия Син Дунав в превод на български. Това ще ми бъде. Това ми е мечтата и ще бъда безкрайно доволен, като го направим това нещо. Как се развива хоровото пеене? Трудно. Вървим напред, но условията, финансовите условия, най-важното финансовите условия, мисля, че не можем да се реализираме пълноценно, защото имаме много покани от всички приятели. Ето сега на 6 септември трябва да пеем в Стара Загора на празника на града. На 1 ноември трябва да пеем в Пловдив по случай Деня на будителя. Имаме покана. Но това всичко е свързано с транспортни разходи. С транспортни разходи. Казахте костюми, това трябва да се... Това е големия проблем на самодейността. Не е само при нашия хора. Да, разбира се. Всички читалища. А добре, кой ви помага? Общината или дружеството? Имаме какви? Една субсидия от общината, която за дейност в туристическото дружество, което си, разбира се, то си има и други дейности, пешеходен туризъм и така. Не стигат до никъде. Другото, собствени средства. Сами се събираме, сами се организираме пътуванията, което още веднъж така да ви кажа какво представлява самодееца, че той дава. Да, аз ви казах, само дава от себе си, за да радва другите, а не да... Не с някаква умисъл. И вътрешно удовлетворение не е само да радва другите. Които обичат хоровото изкуство и... Имаме една прекрасна песен Родина мила, част от която е зимата за химн на България, когато я запееме. Виждам те как настръхват. Чувството, усещането. Много често съм виждал сълзи в очите. Каква е вашата публика? Какво прави впечатление? Тя променя ли се? Засилва ли се интерес? И къде според вас хоровото изкуство, хоровото пеене, къде се нарежда сред музикалния жанр? Сред музикалните жанри? Различни видове хорово пеене. Значи хорово пеене имаме, като започнем от фолклора, който си има собствен кръг от изяви, класическото пеене, което е строго, което е на сцена. Нашето туристическата песен е малко по-особена. Тя е една смесица между фолклор и между класика и не съвсем класика, малко и популярна музика. И аз най-съм се радвал, когато нашите изяви не са на сцена, а са на поляната. Имаме незабравими изяви на Хижа Мусала. На Черния връх, на едно от честванията на Деня на туриста, последната седмица на август. Това са незабравими. Подготвени ли са дамите там да изпълняват песни така, без да хващат, обличат се, нагласяват се и започват? Това не е репертуара първо. Да, мобилния сме с акордеонния съпровода. Акордеонния се моя син, корепетитор Николай Дрямов, който успяли сте да го запалите по това? Да. Успяли сте по музикално. Ние сме колеги и той е също завършил като мене и заедно работим. И това е добър тандем сме, радвам се. Най-ми е приятно, когато сме на поляната. Когато има зелено около мен, тогава дирижирам с наслада още, и от самите гледки, може би. Не е като затворено камерно сцена и така нататък. Сцените... И там е важно, все пак и там е хубаво. Преди седмица пяхме в Шумен
всяка година Сдружението на туристическите хорове, ние сме една такава общност, 47, на различни места в България организира един празник, песенен празник, Песници на България се нарича. Преди седмица той се проведе в град Шумен, в залата на Общинския съвет. Да, зала, но там е в филхармонията, там свири чудесна акустика. Публиката беше добра. И когато публика вече създава настроение. Разбира се. Кой ви пише текстовете? С кого работите в тази област? Сами ли? Всеки ли дава предложение? Как се ражда една песен, да речем? Тук в този сборник, който го издадохме, песните на дамския хор Божов, част от песните са това, да. Имам няколко мои песни, които са по текст на един ваш колега Илия Михайлов, журналист, който има отношение към тези неща. Много често намираме текстове от наши известни поети. Тук имаме една чудесна песен, която е по текст на Асен Разцветников, която е немска песен. Сме пригодили към текста на Асен Разцветников. Изпълнявате, и на популярни всъщност други композитори или други автори парчета изпълнявате или всичко е само... Да, изпълнявате. Не е само авторски. Преди година и половина, преди 2 години вече, бяхме на един фестивал на църковно-славянската музика в Гюргево, Румъния. Там получихме една престижна награда за чуждестранен състав. Там пък изпълнявахме църковно-славянска музика, ортодоксална. Да, ортодоксална. Когато там пък настроението беше чудесно. Една седмица преди Великден с великденското настроение. Посветили сте и песни на върхове. Тук чета Тодорин връх. Да. Там е много красиво. Мальовишки предели. На Мальовица сме пели. На Тодорин връх още не сме. Но това пада една от мечтите ми да участваме. Добре. Получили сте награда за особени заслуги. Аз ще го покажа от Българския туристически съюз. Един медал. Ето той вижда се добре на камерата. Това ли е най-голямата ви награда или признание за вас за особени заслуги? Висшето отличие на Българския туристически съюз. За тях е най-голямата награда. Това е най-високото отличие. За вас това ли е най-голямата? През тези всичките години. Аз имам много награди. Да, сигурно в колекцията си имате десетки. Аз имам много награди, имам също златен медал за особени заслуги. Ето тук е една награда, един пакет за особени заслуги, който получих сега преди за 30 годишната. 30 годишната на хора. Най-голямата ми награда е публиката. Всички така казват, които се занимават с изкуство, музика, театър и така. Като свърши концерта и... точно това питам. Какво ви казват след концерт, след ваше изпълнение? Или пък по улицата ви среща някой, слушал ви, видял? Много хубаво бяхте с нощи, много ме харесахте с нощи. Бяхте чудесни. Някой да те пригане и каже, Дрямов. Това ви зарежда и ви напълва. Често се случва такива неща. Това е което зарежда, което движи, което дава стимул да направиш още нещо. А пък моят девиз е такъв, можем още. Значи това не е това, няма изкуството. Сега казахте, работите върху... Нещо много сложно. На хубавия синдонаж Штраус. Целият валс в български превод. Надявам се да го оценят хората. Надявам се да го поставим в такъв начин. Ценителите на хоровото изкуство ще го оценят. Пълни ли са залите, концертните и изобщо местата, където? Какво ви прави впечатление? Ама честно. Ама честно, ако са безплатни, са пълни. Ако кажем по 1 лев, не им се дават хората. Не им се дават.
Не се дават. Специално за хорово изкуство, пък иначе могат да... И за много други изкуства не се дават. Сега има едни, дето се дават там. Тия Това е друго, да. Поп-фолка. Поп-фолка. Да. Чак, не искам да го споменавам. С едно име, изпълнител с едно име за мен. Дано се върне интереса. Това са големи, това е традиция в туристическото хорово. Ще се върне. В България с големи традиции. Да. Мисля, че вървим напред, колкото и бавно, колкото и трудно са скърцани, както и при самодейците, така и в зрителите и слушателите, ще настъпи този момент, когато те ще имат нужда от повече духовност и ще започнат да се пълнят залите. Какво си пожелавате за следващите 21 години? Ако... Здраве, да мога да бъда на цената. Да мога да бъда на цената. Мисля, че това е достатъчно. А може би много хора да привлечете още към хора и... Винаги аз... Коя е най-възрастната дама и коя е най-младата? Без имена, само така да кажем. Каква възрастова група обединява целия... Между 40 и 78 години. Това не е малко. 78 годишна миналата лято пяхме Боровец на хижа Шумнатица и оттам тази 78 годишна заедно с нас през връх Ястребец стигна до хижа Мусала и се върна. Той в рамките на един ден. Браво, това е достойно вече за уважение. Такова здраве, дух и здраве човек може да се мечтае сам. Къде е следващото ви участие, така най-близко? 6 септември в Стара Загора. Стара Загора, 6 септември. А до вечера, между другото, имаме едно участие в Горна Оряховица по повод годишнина на една другерия на поканиха да пеем. До вечера ще пеем. И след това малко ваканции, като средата на август. Летния сезон да почините. Тогава ще отзнаменуваме на 29 август ще отзнаменуваме Деня на туриста, който е традиционен. И на 6 септември ще пътуваме за Стара Загора. Това са най-близките ни планове. Добре, благодаря за този разговор. Желая ви много успехи. Благодаря, че отделихте от времето и да покажем тези наистина всичките признания и награди, които сте получили. Мисля, че и аз мисля, че заслужава хоровото изкуство наистина. И аз ви благодаря за поканата. Благодаря. Успешен ден ви желая. Уважаеми зрители, само след една песен и хороскопа продължаваме с следващите наши гости.